Здравейте! Днес ще отварям мистериозна кутия Mystery Box за първи път. Значи, само да кажа, че отворила съм я сега вече. Тази, която сега ще ви покажа, вече съм я отваряла. Видяла съм продукти, защото исках да ги изпробвам, за да мога да ви кажа мнение. Защото ако за първ път ги отварях, изобщо нямаше да знам дали действат, дали ми харесват. И затова вече съм ги отворила и съм ги пробвала, защото ще има и giveaway в този клип. Това, което ще ви покажа, не е до тази кутия, вие ще получите абсолютно също тук. Не е отварена, не е докосвана, не е пипана. Има 5 продукта в тази кутия. Тя се казва Fab 5 Beauty Box. Значи ще оставя инстаграма им, също така и сайта им долу в описанието, за да може да видите цени за период от време на различни абонаменти. Абсолютно всичко се пише в сайта им и също така и в инстаграм. Когато ми предложиха да ми изпратят, бях разгледала какви неща предлагат, имат на NYX, на Essie, също така и на The Body Shop. Но сега направо нека да започнем да ви показвам продуктите и да ви казвам какво впечатление съм останала от тях. Значи, както ви показах, изглежда ето така. Като се отвори, вътре има листче, на което пише July 18-та. И сега ще ви прочета точно какво пише, ще ви прочета какво пише и за продуктите. И вече моята, разбира се, е разкъсана, защото е отворена. И се отваря и вътре са продуктите, както казах, 5 на брой са. И сега направо ще ви показвам какви са. Първото нещо е ето този клензър. Той е на Elizabeth Arden, Нью Йорк. Пише, че е формулиран за комбинирана кожа, смесена, която е и моята. И, значи, използвам го от колко вече? 7-8 дни, мисля, че. Или 6-7, няма значение, някъде около седмица го използвам. Мисля, не го използвам всеки ден, но съм го използвала около 3 пъти, мисля. И мога да кажа, лично на мен не ми действа изсушаващо, почиства ми добре кожата, усеща ми е мека, нежна, изобщо не ми дразни кожата, не почервенява. И да, смисъл, на мен доста ми харесва, доста съм доволна. Не знам ако сте с суха кожа как ще ви действа, защото, както казах, той е създаден за комбинирана кожа и моята е такава. И на мен ми действа добре. Минаваме и към следващото нещо, което е ето този Soulberry Hand Wash. Той е на Green Frog Botanic, значи сапун за ръце. Пише, че е обогатен с органик aloe vera, също така и че е натурален, също така и е веган. Какво да ви кажа за него? Сапун е измил си всеки ден ръцете, откакто съм го получила с него. Но не е нещо, нали, кой знае какво то сапун за ръце, какво, нали, може да прави. Но това е хубаво, ако обичате органични неща, веган неща и държите на тези неща. Минаваме към следващото нещо, което е четка за очи, блендинг бръш за блендване на грим. Значи, използвах я 2 пъти, тя затова е малко изцапана вече. Ползвала съм я с накарли палитрата и също така една на Too Faced. И ми харесва, блендва добре цветовете. Косама не е супер мек. И следващото нещо е ето тази сиянка. Тя е Mono Eye Shadow от Tease Cosmetics. Значи за тази сиянка съм я използвала веднъж и мога да кажа, че пигментацията е страхотна. Блендвала съм я с тази четка, блендва се добре и я слагам ето тук, нали, към края да затъмня даден грим. Хубав цвят е, точно такъв цвят няма, между другото аз такъв тъмно лила. И самата кутийка е много интересна, аз началото даже не знаех, че може да се отвори нормално и започнах тук и вижте, почти го скъсах това, но както и да е. И самата сянка е в ето това топче. Ето така се отваря, прилича на балсамите на EOS. И тази сянка в цвят Blueberry Dream. Също така пише, че в нея има арганово масло. И петото и последно нещо е ето този молив за очи. Пише eyeliner, което, нали, ще е очна линия, обаче аз го ползвам като eye pencil, защото си е eye pencil. Може и като eyeliner някои хора да го използват, но аз лично пробвах, но не ми хареса. Отново този молив е веган, абсолютно органик, натурален, има витамини, има бадемово масло. Също така пише, че е много подходящ за чувствителни очи. Така че за всички, които имате чувствителни очи и ви дразнят различни очни линии, моля ви за очи, мисля, че този ще ви действа просто перфектно. Не ми харесва, аз по принцип използвам един на Golden Rose, доста стар, и един на Essence. Много си ги харесвам, този също много ми харесва, не мога да кажа, че е нещо различно. И да, това е което мога и да кажа за него. Хубав молив за очи според мен. И да, това е всичко, което има в тази мистериозна кутия. За първ път пробвам такава. Мислих да направя разпаковане в самото видео, но пък исках и да дам обективно мнение, да съм ги пробвала, да знам какво получавате всъщност. Това е и кутията, която една от вас ще спечели. Чисто нова, не е пипана, както казах. И нещата, които трябва да направите, за да се включите в това giveaway, са първо да сте абонирани за канала ми, което си е, разбира се, очевидно. Второто нещо е да ме следвате в Instagram. Karina.Ilieva ми е профила, ще оставя долу линк. И третото нещо, харесайте това видео и напишете долу някакъв коментар, защото бихте искали да спечелите тези неща. И да, мисля, че това е всичко. Ще се видим следващия път. Чао от мен!